Богородице Дево, радвай се, благодатна Мария, Господ е с теб, благословена си ти между жените, благословен е плодът на твоята утроба, защото си родила Спасителя на нашите души. Амин. Ако искате да направим още такива молитвички, кратки видеоклипове, ме последвайте. Като направя 50 абоната, ще почна да правим лайфове, ще чета вашите коментари и ще четем православните молитви. Бъдете благословени за благословението на Пресвета Богородица и на Света Троица. Чао!